Здравейте, мили приятели! Знаете, някои от вас ме познават, други може би сега се включват и ме виждат. Аз съм Габриела Кеворкян и съм учител по музика. Работя в детска градина, преподавам по пиано, по цигулка, по солфеж, по елементарна теория. Имам няколко социални мрежи, в които публикувам видеа, свързани с музиката. Преди известен период от време взех решение да сменя името си с цветовете на живота. Защо цветовете на живота? Защото всъщност реших да публикувам по-разнообразни видеа, свързани с живота, свързани с децата, с родителите, с животните, с много и други интересни моменти, които засягат вас и нас, родителите и децата и ежедневието ни. Така че, ако до тук съм ви била интересна, надявам се и по-нататък да ви ставам все по-интересна и очаквайте новите ми видеа. А защо цветовете на живота?